Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 онлайн. Днес ви предстои да гледате колела срещу тирчета. Това, дето се случи днес, беше доста интересно. Хем искам да ви кажа, хем не искам. По-добре ще е май да изгледате клипа. А преди да започнем, не забравяйте, че може да използвате промокода ПАКТА за 10% отстъпка на всички продукти в OZON.BG. Също така, ако искате още GTA 5 онлайн, не забравяйте да струшите лайк бутона и ако не сте се абонирали, да го направите като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега, приятно гледане! Оу, колко секси панталон ще имам! Започваме! Олеле, малък куцак! Трябва да бъдем внимателни! Тази карта не е никак лесна! Имаме да минем 1 миля и 500. Олеле! Я да видя! Вече зад нас ли са? Ами... Уу, ето ги! Може! Това ще боли! Усещам го! Трябва да карам оффроуд! Иначе ако не карам оффроуд, ще ни премажат! Ох, тука между борчетата минавам! Чакайте, чакайте, чакайте! Добре, че спрях! За една секунда ме беше размазал! От тук мога да мина напряко! Ето така! Охо, ще скъсим адски много. Ай, има мантинела. Куцака загина, останах сам. Трябва да спечеля. Вече под миля ми остава. В града обаче няма къде да правя оффроуд. Това е лошото. Ей, тука ще скоча така за кеф. И господин Файера вече идва. Охо! Фиренце! Къде отиде моето момче? Да не излетя? Я не ми свири. А, не! Не, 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 не. Удари се в палмата. Аз изобщо не видях тази палма, между другото. Бързо, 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 бързо. Тук трябва да съм по-бърз от него. Чакайте, аз да не се ударя някъде. Умрях. Айде сега, куцак, ние да ги размажем. О, ето това момче отзад обаче е мое. Мой си, Файере! Имам да си отмъщавам. Изблъсках му колелото. Дай, ле, няма спирка, нямам спирка. Тирчето, заклещих се. Не мога да се измъкна. Не! Мога да се респауна? Окей, респаунвам се. Къде? То ме върна на майната си, what? Ето тук сега, лекичко, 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 лекичко. Тък му си взе колелото и... стълба ти помогна. Идвам за тебе. Какво? Ще минеш отсам? През нивата, така ли? Това няма да ме спре. Откъдето и да минеш, ще те преследвам до края на живота ти, моето момче. Падна! Не, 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 не! Бавно развиваш тир такъв! Мога ли да... Ще си направя гавра с трупа му сега. Е, като това ще го откъртя. А така, скачай, скачай, скачай. Прави се на газарче. Къде отиде ти, бе? Леле, майко! Продължава да си прави бавки с мен. Този обаче първият... Аха, далече от финиша, окей. Ето тук сега моето момче. Като те настигна, ще ти се стъжни живота. Само да няма палми. Стълбовете ще ги газя. Палмите не могат да ги... Къде тръгнал там? Защо бягаш, моето момче? Мина в съседната улица. И прото завърши. Загубихме. Трети рунд. Този път трябва да спечелим, имаме 5 минути. Цялото време на света е наше. Хайде, котио. Дай му. Ще мина оффроуд обаче. Мали, тези ни настигнаха бързо-бързо. Ето отсам. Чакайте да не се пребия.
из тия планини. Така, този се заби. Аз минавам отсам. Опала. И те тръгват оффроуд обаче. Аз ще гледам да карам главно зад тях. Ето тук мога да мина. Опала! И никой не ме видя. Добре. Минахме горе-долу половината разстояние доста бързо и без никакви проблеми. Ето тук обаче започват проблемите. Опа. Чакайте, че как се смея. Така и ще плача след малко. Не, разкарай се от тука. Това дърво ще ти попречи, нали? Не, няма да... Спирачка. О, не, другият ти ридва. Добре, че се сблъскаха така. Сега ще се размина от тук. И с Богом! Така, успях да се измъкна между двамата. О, не. Ето сега обаче ще започнат сериозните проблеми. Не. Така, той приятел го отписахме, той паркира там някъде. Ще се справим. Оу! Нашият го блъснаха лекичко. Не, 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 мен няма да ме пипаш. Сега ще направя същото, което и Файера направи преди. Ето отсам. И се връщам по основното тресе, тъй като те фокусираха нашия. Все още е жив. Насам обаче е много трудно, защото наистина няма къде да се скриеш. Погледнете. Един огромен път. Без нищо по него. Така, гонете него, гонете него. Оп, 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 оп. Ето там трябва да отида. Добре, правя го, правя го. Не, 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 кълбе! Ставай, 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 шефе! Оооо, помощ! Качи се, котио! А, нашият успя! Направихме го! Yes! Раунд уинър! Хайде, момче, този път да не им позволяваме да печелят. 2-1 е за тях. Ние можем. Гони фирето, аз ще тръгна след... Кой е това? След прото. Окей. От тук ли ще минеш? Отдолу обаче има мантинела! А! Ела, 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 ела. Ах ти! Удари се в стената и не успя да я щупи. Така, брат, не си с тирче. От тук дали ще успя да го засека? А, не успях. Само че Файера ще издебна. Не, той ще кара оффроуд. А! Не! Как не го блъснах? Добре, удари го, само че не падна от колелото си. Вързия такава. Гледайте го, бе! Откъде се качи? Това е диска, не може да го направи друг път. А, падна, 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 падна. Назад, назад, назад. Този път няма да се измъкнеш. Този път няма да се измъкнеш. Съжалявам. Ще ти седя върху колелото. А, не. Айде, айде, с Богом. С Богом, момче. Прото е мъртъв. Остана само Файера. Той се мисли за много хитър. И повечето от състезанието го мина извън основният път. Сега е време да фокусираме него. Ела тук, приятелю. Няма къде да ходиш. Мръсна газ. Ай, той се размина с куцака. Аз ще те причакам. Не! Не, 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 коце, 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 идвай насам. Идвай насам, че той ще спечели. Така. Ах, ти как ни разиграваш, маймуно? Не! Точно накрая е! Тръгна да показва среден. Коце, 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 коце! Не, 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 не! Yes, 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 yes! Давай, давай, гази, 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 гази! Гази го, гази го!
Гази го! Не му давай да мърда! Езме! Обръщалка! Айде, прави ги! Давай! Последен пети рунд. Ние можем, момче! Охо, те се развириха още от тук. Брей, брей, надъхали са се. Не искат да губят май. Само, че ще загубят. Няма къде да ходят. Ние трябваше така малко да позагрем. Сега ще мина отсам, защото знам, че никой от тях няма да ме последва. Тръгвам офроуд още от тук. Ще играя мръсно. Охо, той не успя да се качи, супер. Отсам директно преминавам към този тук път. Доста скъсих като цяло. Опаля. Охо. Някой оттам обаче ме чака. Кой е това? Файера? Съжалявам, брато, само че няма да ме хванеш. Не и днес. Ай-ай-ай-ай. Ана, тука! Има ограда. Помислих, че му откъде да се заобиколи, обаче нямаше. Файера преди мина от пътя наляво. Така че аз мога сега да направя същото. Той тръгна насам обаче. И аз ще обърна, естествено. А така... Предсаках ли те? Сега те забавих адски много. О, не! Той се ядоса! Зад мене. Това е много лошо. Така, минавам отсам. Чакайте да не се ударя. Ударих се, ударих се. Паднах. Няма как да влезе тук, така че съм спокоен. Оттеглям. Ахахаха, съжалявам. Пак не успя. Не ви се получи. Трябва да вляза през някоя малка уличка. И ето тук има една страхотна, през която мога да мина. Ай, тук има бариера обаче. Ето така. Казах ви, че ще играя мръсно. Няма да си дам победата. Колко стана? 0,4. Ето тук обаче вече няма на къде разкъсявам. Разминах се с този. Той се удари някъде. Ай, то стълб как падна. Еми, пичове, всичко зависи от сега. Така. Това е най-трудното. И не го минем ли го? Сме готови. Чайте да изчакам нашия, тъй като сам няма да успея. Те и двамата ме чакат. Хайде, момче! Правим ги! Този път аз ще финиширам. Опала! Опала! А! То беше изи! GG! Уу! Матч уинър! О, я! О, я! О, я! Нека ви е гално 50 бона! О, да! О, да! Просто даде дислайк. Колко тъжно. Мали, той беше много напечено. Както загубихме първите два рунда, накрая успяхме да ги обърнем и да направим победа с 3 на 2. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите по едно лайкче, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!